Хора, аз се казвам Недялко и сега ще играем на тази игра. Нека да започваме. Тук се взимат яйца. $20. Ето пак сме тук. Отиваме. Продаваме си го това. Ние вече продавахме. 72. И си отиваме вкъщи. Обратно. Ой, добре. Съждаме тези тук, ето и тук. Вземаме това и това. И отиваме да си ги продаваме. Ето тук е за продаването. И ето порасна. Взимаме ги. Така. Отиваме да ги продадем. Добре. Така, $795. Това наистина вече много. Още $5 щях да взема от това за 800. Ще вземем ето тези. И здравейте, те вече пораснаха. Бъдете са много големи. Така. Майко, за сигурно ще изкарам много пари. Наистина. Честно на дно. Да видим колко ли ще изкараме. Много. 1000, почти 2000 получих от тея. Добре. Хора, това не са животните, които пораснаха. Да, не си мислите, че това е зоопарк. Аз сега ще взема и пак ще получа много пари. Заради този големец, който най-редкият. Това синя дед беше. Ама той вече си направил зоопарк, да гледам. Добре. Хайде, шефе. Въй. Много бе.